Добро утро! Днес бързам да отида да направя един осведомителен преглед на малък процент от кошерите на Дарен Пчелин. Все още никакви манипулации не съм извършил по кошерите. Смятам, че няма нужда какво да правя. Само ще следя за хранителния запас. Как върви? Идеята ми днес е да отида, да се допълня поилките с вода, да се погледна, да кажем, 2-3% от кошерите, което ще ми даде реална представа или приблизително реална представа какво се случва на дарения пчелин. Други манипулации тепърва предстоят. Все още се готвим за сезона, така че тепърва предстои работата на терен. Това забелване показва, че семейството наистина се е вкарало нектар, което много ме радва. Като съвет, който има по-малък брой пчелни семейства, който иска да ги развива, да прави много отводки, подхранвайте ги, развивайте ги, за да може да се направите отводките, да си оправите семейство. Та така, това е и до нови срещи!